отдавна той разказа, а аз ви предавам дословно неговия разказ. От година и половина двамата с Звездомира посещаваме болницата по детски болести, за да пеем и танцуваме с малките и пациенти. Когато не са твърде заети, към нас се присъединяват и някои от лекарите, което е всъщност една от идеите ни. Децата да видят лекарите, които се грижат за тях в различна светлина, като човешки същества, които могат да се забавляват, да пеят и да танцуват, но освен това имат специална и важна мисия – вълшебници на здравето. При всяко посещение ни се случват малки и големи чудеса, които отварят пред нас нови хоризонти за музика в педиатрията. Днес обаче за първи път ни повикаха не в стаите на децата, а в един от лекарските кабинети. Дежурната на отделението по хемодиализа ни пресрещна в коридора и помоли да отидем с нея. Можете ли да ни попеете, защото сме в критична ситуация? Съвсем сериозно, елате. В стаята имаше група лекари, които бяха наобиколили медицинското легло. На него лежеше едно съвсем малко същество, което почти не помръдваше и не издаваше друг звук, освен глухо и тревожно покашляне. Тялото му беше покрито от сензорите на някакъв уред. Дежурната тихо се обърна към лекарите. Колеги, помолих ги да дойдат и да ни разведрят, защото положението и при него и при нас е тежко, а напрежението няма да ни помогне да решим каквото и да било. Моля ви, посвирете ни, може би ще повлияе добре на новороденото, ще го успокои нас също. Един-двама от лекарите леко ни кимнаха за поздрав. Никой от тях не се пошегува както обикновено, когато ни видят да пеем в болницата. Усетих, че присъстваме на един важен, решителен за живота на това малко човече миг. Когато свиря за някого, винаги опитвам да чуя коя е неговата песен, за да я разпознае и получи отново чрез мен. Нямаше нужда да чакам. Тя сякаш изпълваше цялото пространство. Пръстите ми сами намериха акордите, гласът ми тихо заизвира някъде отвътре. В песента се разказваше за едно силно и здраво, смело момче, чието тяло диша и приема живота с всяка своя клетка. Звезди тихо пееше с мен и леко танцуваше, за да раздвижи въздуха на болничната стая. Усещах и знаех, че детето ни слуша и дори гледа. Вече не бяхме в онази стая. Бяхме в друго време и друго пространство. Там, където бебето беше вече момче. И момчето беше вече мъж в един миг, в един живот, в една песен. Очите му се изпълниха с този живот, с неговия живот, за който се беше преборил, който му принадлежеше и го очакваше цялото си многообразие и красота. Очите му се усмихнаха. Дишането се успокои, прошепна лекарката. Колеги, продължаваме. Масаж и манипулация. После се обърна към нас. Благодаря, че дойдохте. Откъде е тази песен? Вярвам, че наистина помогнахте с нея. И на него, и на нас. И аз го вярвам. Дори го знае с нещо повече от увереност. Ти ще се пребориш, защото това е твоята песен. Здраво и силно, прекрасно момче. И в нея грее животът ти. Разказа това Константин Кучев, който тази нощ ни е на гости. Той е певец, инструменталист и композитор в музикалните и театрални проекти «Балкан Канс», «Зора» и «Косио», музикална лаборатория на Камджалов, «Уинду», «Сътвори ми», Playback театър «Тук и сега» и Story Catchers, импровизационният мюзикъл на импро театър «Ха-ха-ха». Създател и водещ на курса «Откри своя глас», както и на творчески музикални работилници за деца и възрастни. Поканихме го, за да разкаже за детската болница, за педиатрията, за детската белодробна болница, за новите музикални проекти, в които участва. Ако искате да се присъедините към нашия разговор и вие, обадете ни се, моля, след новините в един на 02-93-36-743 или 02-963-15-65. В това предаване също. Държавният драматичен театър в Търговище чества 50 годишен юбилей. Репортаж ни е подготвил колегата Евтим Петков. И още, квантовите компютри са още бебета, но няма да чакаме десетилетия, за да пораснат. Тогава те ще решават проблеми, за които още дори не подозираме. Това казва Рамсес Гайего, изпълнителен заместник-председател на Световната квантова асоциация, който беше гост на форум, посветен на киберсигурността. А с него разговаря репортера Добромир Видев. Привет от екипа, звукорежисьор Андрей Манукян, музикален редактор е Жени Монева, аз съм Кармен Манукян, желаем ви спокойна нощ.
often told you stories about the way I lived the life of a drifter, waiting for the day when I take your hand and sing you songs. Maybe you would say, come lay with me and love me, and I would surely stay.
so happy burning up for you. Нощен хоризонт. Добре дошъл в студиото на Константин Кучев, певец, инструменталист и композитор. Добре заварила и добре заварили на нашите слушатели. Ти чу с коя песен те посрещнахме? Да, това беше една песен на Илко Биров, в която аз свиря цигулка. И аз пък ти благодаря, че ни го проводи Илко Биров преди няколко месеца, за да представим първия му албум, албума Happy. Според мен албумът звучи на световно ниво. Много харесвам цялостното звучение на всяка една от песните в албума. А чуват ли мушиците музиката и пеят ли? Танцуват ли с нея? А, да, това лято всъщност за първи път срещнах такъв облак мушици, които следват явно звуковите вълни. И с моя приятел Мартин Петрушев в планината пейки срещнахме тези изключително музикални същества, които с всяко движение на мелодията те подскачаха във въздуха. Даже се опитахме да ги заснемем, макар че не беше лесно да фокусираме върху тях. После видях, че са описани множество такива случаи в мрежата. Имаше и други такива филмчета в YouTube, като нашето. Търсиш ли някакво обяснение или за теб нещата са ясни? Ние сме, всички сме едно. Хем са ясни, хем много се зарадвах да видя това потвърждение на вътрешното си усещане. Почувствах се някак окрилен, като че ли аз танцувах заедно с тези мушици. И обнадежден, може би? Да, защото... В какво? Към какво? Към тази вътрешна хармония, която е в нас и в всяко едно живо същество, от която ние сме част, в която участваме и в която имаме дейна роля, но и много други същества заедно с нас. Нещата, които наричаме странности, всъщност може би са постоянно присъстващи около нас, в нас. Просто може би трябва човек да изработи някаква нагласа, да си отваря очите на четири и когато се оглежда, неминуемо ги забелязва. Както вчера, знаеш какво ми се случи? Сутринта разхождам кучето, значи рано сутринта, хладно още, леко ръми, нямаше мъгла, нямаше улични лампи вече, защото се беше разсънило, разсъмнало. И в градинката, примерно 4-5 метра, имаше един охлюв, някой го беше настъпил и беше щупил черупката, но охлюва беше жив. И аз съм чувала, че той успява да регенерира тази черупка, да я изгради отново. И много внимателно го взех и го сложих на тревата, ма трябваше да измина няколко метра, за да намерям по-зеленинка, защото само шума имаше. И в същия момент тя една нисичка такава ограда на градинката, по тротуара минаваше някакво момче, което в същия момент се наведе и очевидно и то взе охлюв и го хвърли някъде внимателно вътре при мен. И когато се изправих да сляза вече те са асфалтирани такива алеи, в този момент явно вятър е повял и се изсипа върху ми. Гледах какво е, мисля, че бяха акация и дървеца, те вече по кафенели и листенца, едни мънички, ама като един златен дъжд. И си казах, ето такова нещо, просто човек, как се случва такова нещо? То показва, че добре си направил, така е трябвало да стане. А пък съм сигурна, че на тебе постоянно ти се случват някакви такива ушни небивалици, някакви такива неща, които изглеждат и като приказка. Ами, синхроничности и също асинхроничности. Понякога точно обратното, сякаш всичко пък върви, но пък и сякаш нищо няма връзка едно с друго, което само по себе си вече е някаква друг вид синхроничност, излизане извън тоналността на познатото и също е много интересно да се наблюдава. Изобилства живота ми, мисля, че живота на всеки един от нас с такива малки чудеса, които може и да не забележим. Аз за мен, например, си мисля, че всеки ден очаквам да е някакво огромно чудо и чакам голямото чудо и много често пропускам такива малки случващи се около мен всеки дневно чудеса, които всъщност са
са нещо много съществено за това, което ни обкръжава. И точно това ми показаха и тия мушици и тази твоя история сега за Охлювчето също. Защото около нас постоянно се случват истински вселени, се разгръщат около нас, само да ги погледнем. Константин Кучев гостува на Нощен хоризонт. Разкажи за това пеене като музикотерапия в специализираната болница за активно лечение по детски болести и в детската белодробна болест от болница от колко време? Ами вече от 2 години в педиатрията и тази последната година също и в болницата за белодробни заболявания. Всъщност това е дейност, която на мен лично ми доставя огромен вътрешен смисъл и разбира се, аз работя в социалната сфера, освен в музикалната, и тя има за мен, нали, своя такъв социален аспект, но основното, което ми носи, е вътрешно удовлетворение, общуване с децата, които в този момент са изключително отворени да споделят своя вътрешен свят, изключително силно се нуждаят от музика, от диалог, от грижа. Там, разбира се, са техните родители, там са лекарите, но когато аз вляза с една китара, с няколко маракаса, когато влезем всъщност и заедно с Звездомира Георгиева и започнем да танцуваме и да пеем с тях, те се отварят и понякога целият етаж на педиатрията заприличва на концертна зала с подскачащи наоколо деца, и понякога се включват и лекарите в цялата тази веселба. Те, разбира се, са много ангажирани, но вече за тези месеци, в които ходим в педиатрията, започнаха да гледат не само с усмивка, но и с определено едно добро, усещаме добро отношение от тяхна страна към това, което правим. Ти каза, децата са склонни и готови в такъв момент да споделят вътрешния си свят. Какво има в този вътрешен свят? За какви случки си спомняш? Ами, всичко. Днес, всъщност, за първи път опитах да пея... Вече... Преди няколко часа. Опитах да пея с някои от децата в педиатрията народни песни, без да съм го планирал. Просто така ги усетих. Усетих ги, че дълбоката чувствителност на народните песни, по които и без това съм много запален напоследък, ще им донесе различно усещане за това, което можем да направим заедно. Защото моята идея е ние да направим нещо заедно, не просто аз да изпълнявам нещо там, аз ги въвличам. Темата ни вчера беше благодарността. Говорихме си за това, за какво сме благодарни. Почти всички деца посочиха, че са благодарни за своето семейство най-вече от всичко, за подкрепата, която им дават във всеки един момент. Аз също от своя страна казах, изподелих това нещо и направихме такива импровизирани песни за тази благодарност и след това преминахме към народни песни в съвсем друго музикално усещане. Някакси тогава влязохме. Повечето деца всъщност много харесват народни песни. Имат нужда да ги слушат и да ги пеят. Дори имаше едно момиченце, което живее в Дания, по принцип е тук за малко, и като чуха с майка и наши фолклорни песни, много така с усмивки им грейнаха на лицата и започнаха да пеят заедно с мен. А какво пяхте? Всъщност пяхме няколко от по-популярните като Вечери и Радо и няколко от моите любими песни на Нели Андреева. Тази за малката мома,
и една друга нейна фолклорна обработка за петлите. Петлите пеят. Това са, не знам, тези песни носят нещо, нещо гигантско. И аз запей нещо. Малко ме е срам. Добре, да, нищо. Добре, ще опитам. Петлите пеят ли бе, на съмноване, пусни ме, ей, мило ли бе да си да. Константин Кучев е гостенин на Нощен хоризонт. Някой, ако слуша, би си казал: о, какво странно същество. А то какво едно хубаво момче в студиото на предаването. Странно същество ли беше една песен или странни същества? Странно същество. От албума Лале, вашия албум, който представихме преди година, може би, с Зора, Зора и Коси, този проект, предстои ви издаване на нов албум. Разбрах, втори? Да, сега всъщност вече подбрахме песните за новия албум и предстои неговото записване и до година, дай Боже, неговото издаване. А да чуем сега тази песен от албума Лале, Странно същество. Долита до мен, странно същество. Странно същество. Който е огромен, неговия свят, колкото луната, колкото луната. Сякаш от данък лен галят косите ми в плен. Спомням си сега, бях там, но не сама. Бях там, бях там, бях там на луната. Бях там, бях там, танцува тишината на луната, с тишината на луната, с тишината. Зора и Косио и албума им Лале. Това беше песен от там. Първи албум, техен, общ. А преди малко Константин Кучев каза, че предстои издаването на втори. И той е дошъл с китара в студиото. И ще ни свириш сега нещо. С най-голямо удоволствие. Това е... Всъщност в този албум искаме да се доближим отново до личните истории на всеки един от нас, които носим. И това е една песен за отношенията. Музиката
дома си, отвори, пусни ме в дома си, покажи ми как се смееш, как плачеш, как крещиш, покажи ми как живееш, покажи ми как живееш своите страхове и своите кризи. Покажи ми своя рай и своето чистилище. Покажи ми всичко, покажи ми всичко и аз ще ти покажа себе си. Можеш да седнеш в удобното си кресло, да вземеш дистанционното и да избереш която поискаш емоция. Штрак, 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 вече се познаваме, познаваме се. А сега да поиграем, да поиграем, сега да поиграем, да поиграем на живот. Константин Кучев, певец, мултиинструменталист се казва, нали? Да. И композитор, гостен на Нощен хоризонт. Това ще бъде песенка за от втория ви албум с Зора. Да. Още не знам какво ще бъде цялостното, така цялостната посока на албума, защото имаме много различни неща едно от друго и тепърва трябва да усетим как се съчетават. Ами те и слънчогледите са уж еднакви, а пък все се намира някой да гледа в обратна посока или пък да му е по-малка питата или повече изкълпан от връбчета. Един от новите проекти, в които участваш, музикален проект Зеира. Да, това всъщност е древна тракийска дума за ямурлук на метало. Това... Да, беше представянето на Беглика Фест. Там беше година. Премиерата, да. Имаше някаква особена сила в тази премиера на откритата поляна на Беглика под звездите. Веселин Митев на вокал, на каба гайда, дудук, Изабел Сокол Оксман на гадулка и Майлис Малет с едни такива трип-хоп вокали на френски, което си представете как се съчетават родопските мотиви с тези трип-хоп вокали. Много интересно. Но се съчетават много добре. А този Веселин Митев същия ли е за когото? Ето тук пак чета твои думи. А скалните рисунки на Веселин Митев в лунната долина са били припознати като древни пещерни гравюри. Имаше по радиото и по телевизията репортажи. Да. И изложени в историческия музей в Търговище, въпреки опитите му да заяви авторство на тях, за да се избегне по-нататъчно объркване. Археолозите, преоткрили творбите му, години наред настояват, че те са важен артефакт, осветяващ тъмни страници от българската и балканска история. Да, за същия Веселин Митев става дума. Той е и дърводелец, дърворезбар, и освен това музикант, който пее с някаква изключителна чувствителност родопски, но не само родопски народни песни, и начина, по който свири на гайди и пее, е... Не можеш да го сбъркаш никой друг. Да чуем той какво казва за този проект Зейра.
Опитвам се да комбинирам различни неща в изкуството, да речем от работата с дърво до музиката. И нещата понякога се движат по-бавно, може би защото са в няколко посоки, но в крайна сметка на мен винаги ми е било по-интересно да се преоткривам в различни форми непрекъснато. Зейра свири за втори път тая година на Беглика, малко по-динамична компилация между електроника и живи инструменти. Появата на цигулка, китара, някакъв апетит винаги имаме към древността и траките. Зера е на металото, музикалното на метал, което ние намятаме. Зера е една тракийска дума, която означава ямурлук. И това е един музикален ямурлук, който ние замятаме и се скриваме под него, като под камбана. За мен същината на Беглика е, когато ние музикално се изявяваме, когато вече направим сцената и излезем с групата, плода на това, което сме изработили през годината, да го покажем на хората. Това е едно прекрасно място, където хората се засичат в планината и обменят енергията. За мен е важно да бъда там, децата ми израснаха там. Това са 10 години, в които ние винаги отиваме там и се връщаме там. Нещо ни тегли там, да се върнем, да бъдем част от... И по някакъв начин планината е нашето място. Не ние, ако не е планината, ние сме изгубени, нас не няма. Просто за мен лично планината е място, където аз размишлявам, работя, творя, правя музика. Веселин Митев за проекта Зейра. На нощен хоризонт гостува Константин Кучев, един от участниците в този проект. А един друг музикален проект, пак Windu. Какво означава Windu? Ами това е един звук, който прави вятъра, когато ни разрошва косите. Ние даже вече слушаме едно изпълнение на живо, е това моментно се казва. Да. Тук участват Петър Юрданов Бъни, Станислав Спасов Стенли и отново Веселин Митев е гост. Това е отново една музика, която търси да съчетае различни звучения, различни фолклори, близо и далеч. Аз имам страници от твоя дневник, тайничко съм ги взела. И пак ще прочета. Удивително е как в Долен, село Долен, си хармонират творението Божие и творението човешко. Амфитеатърът и не само той. Всяка къща, всяка порта и вътрешен двор са построени като артефакти на българския дух и култура. Човешката култура в съзвучие с природната. Веселин Митев е един от майсторите с златни ръце, които продължават тази традиция. Каквото Веско направи, и разбовани врати, изящни дървопластики, колония, понякога и цели сцени, на които след това изпява сърцето си, носи отпечатъка на живия български дух. С годините той е събрал около себе си хора, които работят съзнателно с дървото и камъка, превръщайки ги в част от културното ни наследство. В Долен всичко, което се твори, всичко се твори с мерак. Където и да погледнеш, си казваш, тук някой е вложил парченца от душата си за всички нас. Аз прочетох това като предисловие, за да те питам ти да кажеш с твои думи това, което след това си написал. Ако мислим и действаме с тази вътрешна мотивация, ако виждаме като едно цяло всеки личен и национален въпрос, ще живеем в онази България, която дълбоко в себе си бленуваме, защото което е вътре, то е и вън. България не е територия, ние сме България. Да, това е нещо, което може да се види навсякъде около нас. Може да видим хора, които действат толкова активно в своята сфера и не само в много по-широка сфера от чисто личната, и правят всеки ден, сякаш прескачат планини и достигат до сърцата на много хора и правят много за обществото. И същевременно навсякъде може да чуем и от този постоянен ромон на недоволство, нали, в който обсъждаме всички проблеми, които се случват наоколо.
И аз всъщност търся границата между това да видиш реално какво се случва и да си този, който действа този момент за неговото за неговото подобрение. И това е нещо много, много простичко наистина, че когато всички се хванем, всеки за това, което обича да прави, с което може да допринася на цялото, тогава нещата вървят напред. И го виждам навсякъде, когато попадна в едно общество като в Долен или като, например, Плевенската китарна академия, където действат хора заедно в името на кауза, която ги обединява, и постигат невероятни резултати. И съвсем тук не финансите не играят никаква роля. Някак си се намират някакви средства, но основното е мотивацията на тези хора да го вършат. И те ще го вършат заради голямата си любов към това. Тази композиция, която звучи в ефира моментно, това е импровизация или е предварително написана музика? Импровизация, защото е моментна. Да, ние много често импровизираме, търсейки всъщност нещо, което след това се оформя в музикално произведение, но също така искаме да раждаме музиката заедно с слушателите. Искаме те да участват. Както си говорихме и за децата, с които пея, за мен участието на хората, с които заедно присъстваме в едно пространство, с които пеем, с които свирим, това е истинския концерт. Това е концерта на бъдещето. За мен в бъдеще също както е било може би в древността, когато публика и актьори и музиканти са били едно, това ще според мен идва времето това да се завърне. И така още от музиканти като Боби Макферин и множество импровизиращи музиканти се задава тази посока, но все още като нещо екзотично. За мен това е просто стандарт да стои публиката и да слуша някакви песни, които се повтарят отново и отново всеки път едни и същи. За мен това е отминало и даже някакъв смисъл мъртво вече, мъртво изкуство. Разбира се, когато пееш една песен, отново ти дава живот. Не случайно пеем фолклорните песни, изпълняваме класическите произведения, но живот тук на това място. Може, например, да замениш една дума от фолклорната песен и тази дума да бъде микрофон или да бъде студио, защото в момента всъщност тази песен е жива тук, на това място. Константин Кучев е гостенин на Нощен хоризонт. До новините в един ще звучи една пък песен. Пролет се казва тя, Уинду с Стрела и Веселин Митев. Стрела е? Стрела, това е всъщност артистичният псевдоним на Светлана Василева, която също, освен че има авторски проекти, музикални, има авторски песни, тя се включва и към нашите ветровити музикални творения. И слушаме тази песен. Стопен на разгара, ума на ряда,
хоризонт. Идва неспирен, вятър пробивен, минава в косите ни без съпротива. Без да ни пита, без да ни чака, следва твори посоката си. Аз мислите ли съм? Или вятъра в косите си? Всичко е едно, всичко е. Ти си онзи, който прие всичко, което е, и го превърна в любов. Необятна е душата на вселената, необятна светлината в теб. Сърцето ти знае на къде отива, сърцето ти знае. Времето пак се скрива, те прегръща и вятъра връща те своята къща, където сърцето ти вечно пулсира, където безкрая посока намира. Голяма вселена с едно огледало, минаваш обгърнат с едно на метал. Голямото цяло. Всичко свети в пещерите, сърцето следва теб. Светищия хоризонта минава през тебе, ти си безкраен. Необятна е душата на вселената, необятна светлината в теб. Сърцето ти знае на къде отива, сърцето ти знае. Небето прегръща минава през теб, което е тук, то и там. Сърцето ти знае, живота едно е с теб, сърцето ти знае. Желаеш, което не знаеш, сърцето ти знае, където те водиш, следва твори посоката си. Там си ти, там си ти. Там си ти. Там си ти. Тук си. Необятна е душата на вселената, необятна светлината в теб. Сърцето ти знае на къде отива, сърцето ти знае. Музикант и композитор Константин Кучев гостува на Нощен хоризонт. Песента, която слушахме, Сърцето ти знае, съвместно с Петър Йорданов Бъни. Една част от този нов музикален проект са те двамата, този проект Уинду, за който говорихме преди новините в един. Уинду, като основно ветрове, сте го превели или как? Да, решихме да има един лесен превод на английски, да бъде само от една дума. И това беше с което измислихме. А тази дума вие сте си измислили, Уинду? Ами, от някъде... Тя звучи като така, но трябва така да се произнесе. Уинду. Да, така. Да. Видяхме нещо подобно и го преработихме така. Не, да. Не е задължително винаги да се съгласяваш с мен. Може би в този час просто така. Обикновено се съгласявам в този час, защото аз сънувам по това време и като дойде на сън някое същество и ми пита нещо, аз казвам, да, интересно. Да тръгнем към по тази потечка. 02-93-36-743 02-963-1565 са телефонните ни линии, в случай, че някой има желание да ни се обади и нещо да каже. А пък заедно с Петър Йорданов Бъни сте били и в Долен на този пленер. Кажи, за кой пленер всъщност става дума? За художници и музиканти. Да, това беше една среща между художници и музиканти, организирана от Иван Василчин, който е наполовина българин, наполовина румънец. Форма се казва Родина на кръстопът. И в него всъщност ние творим музика по картини, художниците рисуват по нашата музика, става един чудесен обмен, срещаме се с местните хора от селото и заедно с тях творим на сцената на амфитеатъра в Долен, представяме нашето творчество, там се прави изложба, там се правят концерти. Сътворихме за 7 дни всъщност чисто нови песни, които
бяха записани с високо качество и в някакъв момент ще бъдат издадени под формата на албум. Самите картини като изложба също ще бъдат показани в Румъния и така вероятно ще бъдат част от някаква по-голяма изложба и по-голям проект. Този проект ще продължава и до година и ще бъде в различни страни, освен различни държави. Артисти от няколко континента? Да, имахме дори представител от Индия, един много интересен художник, само фамилията мога да кажа Мърфи, който рисува по темата детето в мен, и рисунките му са с един вид детски рисунки и по темите, които вълнуват децата. И той прави всичко това с някаква много голяма прецизност и много, много интересни художници гостуваха на пленера, както и музиканти. Имаше също така Марк Летурк от Германия, един немец, който представи своята идея за пееща Менделеева таблица. Това всъщност е на принципа, на който елементите излъчват фотони. Тези фотони могат да бъдат трансформирани в звук, на този принцип, на който се улавя звука на планетите, например, който може да чуем и в интернет пространството. И поразителното е, че елементите са сходни свойства, имат сходно звучене. Има такива с по-остър, по-режещ звук, има такива с по-мек, по-издръжлив. Просто безкрайни са нюансите на това, което може да чуем. Отново така едно удивително доказателство за хармонията, която пулсира в нас във всеки един миг от живота ни. Искаш ли да ни свириш нещо на живо и да ни изпееш? И след това ще те питам за този семинар по разкриване на гласа, дишане и пеене. Нещо такова тихо извънко, топло отвътре, светло отвънка, сякаш пред тебе някой върви и те води там, дето пее сърцето ти. Аз ще ти покажа хубави неща, стаи пълни с хора или пълни с по един човек, и никой не е сам, на никоя звезда никой никога не е сам. Никой никога не сам. Прекрасни хора и цветя живеят своя невинен и чудовищен живот. Пеперудени трепети, искрящи очи, детско лице, смещи се бръчици. Аз ще ти покажа хубави неща, стаи пълни с хора или пълни с по един човек, и никой не е сам,
никоя звезда, никой никога не е сам. Никой никога не е сам. Константин Кучев гостува на Нощен хоризонт. Знаеш ли, докато те слушах, си спомнях, че преди време съм гледала някакви клипчета в интернет, без да назоваваш име на тези от музикалните формати комерциални, в които си участвал, защото аз знам, че си участвал. Какво е там? Нещо, което остава скрито, може би, за зрителя или за невнимателния наблюдател, за... Ами, от една страна, разбира се, голяма емоция, предизвикателство, което носи и голямо удовлетворение, защото се явяваш някъде, явяваш на един конкурс, на който те оценяват. От друга страна, критериите, по които те оценяват, са така изключително... Не знам точно дали да кажа изкривени, но са приравнени изключително към някаква норма, която всъщност уеднаквява всички участници, има за цел да ги уеднакви. И това е някак това, което не харесвам в тези формати, това, че се търси не уникалното, а по-скоро подобието. И че тези, които могат да паснат на този кълъп, могат и да така да имат успех в тези шоута, но сам по себе си пък този успех не носи нищо следващо, което също е минус на тези форматите. Просто те използват като пушечно месо и после те изхвърлят. Не се сещам за... Всъщност се сещам само за един или двама изпълнители, които след такива шоута, специално след българските шоута, наистина направиха музикална кариера. Но това не е заради шоутата, просто защото те са талантливи и са работили цял живот за това. Те дори не стигнаха до полуфиналите на тези шоута. Също бяха изхвърлени оттам. И да, това е, аз съм се явявал, защото това е предизвикателство, което всеки един артист, млад артист, прохождащ артист, така иска да опита, иска да пробва. После имах и друг проект, с който също исках да опитам да се явя. Но ето, тук вече мога да кажа, че не бих се явил повече. Константин Кучев, гостенин на Нощен хоризонт. Този семинар по разкриване на гласа, дишане и пеене. Виждам, че в село Горица и в Карадере е било сега през август месец, края на август. Това беше най-изключително щура идея. Всъщност с музикотерапевта Вирджиния Минева, която работи от 50 години в Германия. Тя трябва да е възрастна жена, или? Да, тя е на 85, ако не се лъжа. И тя всъщност през лятото е в своето село Горица и предложи да направим там семинар. И аз много харесах идеята. А как се срещнахте? Ами, как се запознахте? Да? Всъщност запознаха ни общи приятели, Светла Иванова, с която пишем пък детски песнички по нейните книжки с йога, нейните вълшебна книжка. Всъщност тя ни срещна. Преди това съм бил преди години на нейния семинар на Вирджиния, където тя беше лектор. И в един момент тя просто ми се обади по телефона и си говорихме половин час за музикотерапия, за деца, за работа с възрастни хора. Въобще беше... И така открих, че имаме много какво да си кажем. После се видяхме в дома и тя
разказа за опитите си тук в България да въведе обучение по блокфлейта в училищата. Така неуспешни опити, но и до сега не е оставила тази надежда. И всъщност, освен мен, беше поканила и няколко други музиканти, които Светлана Анчева, една от тях, която свири на обой, които да започнат да преподават на децата блокфлейта, малка арфа и други способи, които в Германия са стандарт за малките деца, след което те си избират вече инструмент в училище. Това не е музикално училище, това е стандартно училище, в което детето избира да свири на тромпет или на виолончело. Имат си инструмент като част от обучението. И така, всъщност, аз просто пуснах една обява, че търся заинтересовани да дойдат на този семинар напълно безплатно, защото той дори пътя до там вече си един разход. И веднага откликнаха доста голям брой хора, от които една така десетина човека, сериозни, най-сериозната и до края, нали, до самата дата, която преди това два месеца предварително аз бях обявил, почти два месеца, останаха и дойдоха. И дори ни се караха, защото аз не съм шофьор все още, и дори до там ме закараха. Първо бяхме. А, закараха ви? Аз разбрах, че са ви се карали. Не, закараха. Аз така, много е смешно, защото винаги, когато трябва да стигна до някъде, просто публикувам. Кой ще ме закара до еди кой си фестивал, аз ще дам безплатен билет, да, ще подаря музика такива. И така нататък. Да. И всеки път си казвам, че след фестивал ще си изкарна шофьорска книжка и всеки път нещо друго ми взема времето и финансите. И така, но първо бяхме в дома на Вирджиния, тя ни запозна с своите методи на дишане, разказани за различните честоти, за тяхното влияние над тялото, на всеки един орган, как влияят различните честоти, показани специализирани уреди, които могат да излучват такива честоти. И всъщност въздействието им наистина беше много силно на тези уреди. Можеш да го усетиш на чисто физическо ниво. Можеш да усетиш как леко ти настръхват дори косъмчетата по тила и изобщо как нещо те погаделичква, нещо. Има тези честоти така истинска сила да променят състоянието, и това не е езотерика, това е наука. Понеже винаги с науката всичко така трябва да бъде доказано и изпитано. Да. Ние направихме този експеримент. Ето, да, доказано. Да, след това отидохме направо в гората и там се разпяхме няколко дни, пяхме, беше разкошно. Добре да, тези делфини. Тези делфини бяха нашия подарък. Това беше последния ден. Да, това беше последния ден. Ние бяхме пели в гората. Оказа се, че сме пяли на едно място, което всъщност в Карадре го наричат църквата. То е, ние не знаехме това, разбрахме го последния ден. То е по-тихо място. Гората е особено блага, има така широки пространства. И много хубаво се получи. На мен ми хрумнаха много нови идеи за пеене и за упражнения и какво ли не. И последния ден се разходихме до едно по-диво плащче и точно там видяхме делфините. Аз за първи път виждам делфини от толкова, толкова близо и просто там останах. Останах в тази гледка. И сега си там. И сега в този момент. Да. Три делфина, казваш. Те са играли. Да, два или три бяха, не мога да си спомня сега. Тук пише три. Добре, значи са и три. Три, да. Те действително се забавляват, като играят. Да. И сякаш ни поздравяваха. То беше такъв един танц за пред нас, сякаш, който... Но свободни делфини, което е съвсем различно, защото на мен... Сега не мога да се кривя душата. Всеки път делфинарът ми е ставало мъчно. Излизал съм оттам, изморен, и ми е било винаги мъчно. И съм си казвал, тези прекрасни същества, колкото и да... Нали, иначе няма как да ги видим отблизо, но съвсем различно е. Нищо общо. Нищо общо. Константин Кучев гостува на Нощен хоризонт. Сега ще слушаме една песен пак от албума Лале. Тази песен се казва Есен. Да. Нали? Да.
Хоризонт гостува Константин Кучев. 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Ало? А, връзката е прекъснала. Добре, телефонните линии са отворени и ако някой иска, може да ни се обади. Сетих се, че преди време ти беше в Ирландия. Преди колко време беше? Преди точно една година. Ама на екскурзия ли беше или пак за музика? Заради музика? Бях по един университетски проект. Представихме всъщност източна философия и музика. И аз така имах за задача да отворя гласовете на хората, както правя с Откри своя глас, с този творчески курс, който водя. И как се отваря гласа? Ами е така. Ти сериозно ли? Ами по всякакви начини. Всъщност този курс е творчески, т.е. аз използвам много игри, също и театрални методи, много влизане в роля, много споделяне чрез гласа и откритието, че всеки един от нас може да се изразява така добре с гласа си, както и по всеки друг начин, по който е свикнал. Всеки е засилил повече едно или друго средство за изразяване, но това е възможно да се пренесе в гласа и това не е толкова трудно. Хубаво Ирландия преди една година и все тук си водя бележки, откакто влезе в студиото. Днес в предварителната програма на София Singer Songwriter Fest, който Лилия Друмева организира. Между другото, тя ще ни бъде гостенка в следващото ни предаване заедно, тъкмо след като е завършила и след като е минала и финала и конкурсната програма. Какво ще има днес?
Къде това? Това ще бъде в Delta Blues Bar от 8 часа. Вечерта. От 8 вечерта, да. Ще свирим с Зора, дуета Зора и Косио. Зора Колева, Константин Кучев. Да, да. Ще свири Виктор Макаров, с който аз също ще свири на цигулка, и Радослав Михов ще пее с него като бек вокал. И ще свири... Той входът е свободен, вероятно. Входът е свободен. Ще свири и Любомира Стойчева с своята група AS Band, която е събрала от Тарагона, Испания, която също е изключителен музикант и имах щастието това лято няколко пъти да работя с нея. Така че ще бъде прекрасна вечер. Аз вече така я очаквам, предвкусвам. В четвъртък също програмата продължава. Тогава ще свирят Радослав Михов и Пламен Димитров и аз отново ще бъда с тях. Пак в Делта Блуз Бар, отново от 8 часа. Четвъртък, каква е дата? Каква дата е? 20 и... Ако днес сме 25 и сряда, 26 значи. Да. То четвъртък е утре, днес сме сряда, да, значи да. Ти днес и утре ще свириш. Добре, отворени пространства, село? Село Добрълък и село Бойково. Това е един проект, в който успях да се включа всъщност за втората му част в село Бойково. Майка ми каза с този проект. Госпожа Сенка Кучева, да, която беше преподавател по български език и литература в Болградската гимназия. Да. Тя беше очарована от проекта, тя беше миналата година и ми каза някакви чудеса за разказвачи на приказки от пътуваща трупа. Френски актьори, които наистина разказват приказки сред гората. Да, наистина, аз отидох и се запознах с тях. И видях, че те са наистина приказни същества. Ама куклен театър ли или те си говорят на френски? Те си говорят, те си разказват и на френски, и на английски, че и на български. Че и български народни песни се пеят също от французи и от германци. Дори уъркшоп по българска народна музика, воден от германка, имаше, която пее разкошно. Къде живее? Тук? Не, в Берлин. Да. В Берлин, но идва тук, за да учи народни песни. Имаше такива неща, като геопоетика, което всъщност е поезия, създадена на съответното място. Например, всъщност това беше съпругата на главния разказвач от трупата и тя беше станала върху един камион. И си беше написала един текст, обаче като се движеше по камиона, тя променяше текста спрямо изражението на лицата. И спрямо, най-вече спрямо камиона, спрямо това дали е стъпила на капака му, дали е скочила вече долу, дали се приближила към нас. После ни заплетени с една прежда, дадени на всички да държим тази прежда. И всъщност това променяше всяко нейно действие и място, на което стоеше, променяше нейната поезия. В гората се пееха тези народни песни, разказваха се тези приказки, имахме семинар по разказване на приказки, обучение. Беше разкошно, разкошно, защото това е, песните са събрани от местните жители на селото и на околните села. Те участват в това, те са част от публиката, там са децата, на които тези песни се предават. Те са част от самото случване, процеса на изготвяне на това представление, което се играе в гората. За мен това е отново един проект на бъдещето, защото всички участват, от децата до най-възрастните, и всички участват с това, което най-много обичат да правят. И се случва нещо прекрасно, прекрасно, и селото се събужда за живот, просто се преражда. Нещо, от което нашите разкошни села имат толкова голяма нужда. Нашите разкошни села. Ти какво прави, какво свири? На какво свири? Аз също разказвах и освен това свирих на цигулка, на китара, пях много. Да. Какво разказва? Ами всъщност си написах една история. Измисля? Да, и си я разказвах. Константин Кучев гостува на Нощен хоризонт. Искаш да ни свириш сега нещо?
Виждам как от небето валят чичковци, които спят. Дремят те под своите шапки, но не пускат работните си папки. Чичковци валят и падат от небето, над къщите кръжат, спускат се и ето покривите с нос пробиват и сънищата ни достигат. Покривите с нос пробиват и сънищата ни достигат. Жените ги изритаха навън да хъркат в своя вечен сън. Пред телевизора застинали сънуващи своите безкрайни войни. Пом, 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 пом. Чичковци валят, валят и спят чак до края на света и отвъд. Чичковци валят, валят и спят чак до края на света и отвъд. Пам, па, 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 па. Чичковци валят, валят и спят чак до края на света и отвъд. Чичковци валят и падат от небето, над къщите кръжат, спокъсно пробиват и сънищата ни достигат. Покривите с нос пробиват и сънищата ни достигат. Това са онези от Рене Магрит валящите. Точно така. Тези са, да. Ама аз не мога да не те накарам да изсвириш и да изпееш онази песен. Сещаш ли се коя? За кравата на луната. За кравата, да. Ами... Тя е от преди много години. Пял ли си я скоро? Да, всъщност ние с Зора сега пеем заедно. Да. Така че мога... Спомням си я. Тя сигурно трябва да я включите във втория албум. Най-вероятно ще я включим, да. Би трябвало. Вече го няма. Ходих по луната и както си вървях, срещнах една малка крава и тя ми каза: му, му, му. Посока, да намеря път, но вятърът ме върти наобратно, върти ме в кръг. Ходя по луната, след мен ходи една крава, понякога се радвам просто да има с кого да си кажа. Му, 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 му. Константин Кучев, в студиото на Нощен хоризонт. Разкажи за този плейбек театър тук и сега, за работата ти там. Всъщност, плейбек театъра се превърна в нещо много важно за мен през последните години, в основен метод, с който с който работя с хората, с който пиша, с който създавам изобщо, защото то е огледало на човешката
чувствителна човешката душа. Той всъщност работи с личните истории на хората, които идват да го преживеят. Когато те започнат да споделят, актьорите и музикантите имат материал, който да изиграят, да изпеят, да изсвирят за тях. И аз винаги съм усещал в себе си това огледало на околните. Някакси аз работя по този начин. Рефлектирам. И затова този метод много ми пасна и съм в този театър вече от няколко години. Сега дори съм в две трупи. Едната се казва Тук и сега, другата Story Catchers. И продължаваме да пътуваме, да играем на различни места и да срещаме уникалните истории на хората, които никога не се повтарят. Много често хората споделят истории, които никога не са мислили, че ще разкажат изобщо пред някого. Истории, които дори не са споделили през живота си. И нещо, някаква магия, която има в този метод, им позволява да се доверят. Всъщност той не е нов. Това е метод на 42 години, мисля, че създаден от Джонатан Фокс и е дошъл в България преди 10 години. Така че той има своята голяма сила и терапевтична, но същевременно е театър, което е някакси много силна комбинация. Кое разграничава, раздалечава, различава Тук и сега от Story Catchers? Ами, всъщност Story Catchers е нова формация от предишни членове на Тук и сега. Има някакви различни посоки в творчеството на едната и на другата група и в начина на работа. Това вече е много специфично. Не знам дали да занимаваме слушателите с това точно, защото в плейбек театър има различни форми, които се прилагат и има възможност за повече излизане и повече свобода в формите, има възможност за тяхното по-стриктно прилагане и така, това е специфично. Но освен тях вече има и нови, още трупи процъфтяват. Тази година се родиха поне още две. И това ще нараства. В Израел има над 50 трупи, плейбек трупи, които са много популярни, много успешни. Някои от техните актьори и диригенти, диригент в плейбека е водещият, който случва цялото представление, заедно с актьорите и музиканта. Техните диригенти ги каним тук да ни дават обучения, диригенти и актьори. И така, това е метод, който има много голямо бъдеще. Имал ли си някога, изпитвал ли си съмнение, че това, което правиш, не е твоето нещо? Ами, доста често всъщност. Така ли? Да, дори в някакви моменти, може би те са моменти по-скоро на слабост, която като цяло обзема понякога човек или мен. И си казвам, какво правя всъщност, на къде съм тръгнал, и всъщност непрекъсно се задавам този въпрос. Може би това ме пази до някъде да изцяло да взема това, което правя, на сериозно, но същевременно на моменти предполагам, че не съм достатъчно сериозен в това, което правя. Почнах вече някаква самоанализа да си правя тук. Искам да кажа, че да, на мен те първо ми предстои сякаш да си кажа, ето това е, ето точно това е, защото аз опитвам и това, и това, и онова. Има моменти, в които усещам, че съм тук, че съм точно на мястото, на което искам да бъда. И всъщност доста често е така, но и се питам, задавам си въпроси. Не тече при мен просто като една река, в която всичко е ясно. Много често някакви пътечки се отварят, някакви други моменти, преживявания.
И така май се отплеснах. Този проект Сътвори ми? Още ли го има? Сътвори ми, да, това е съществуващ проект. Мартин Петрушев беше в Германия една година и там всъщност той учи за преводач-редактор и публикува своя поезия в няколко немски издания. Сега той отиде пък за известно време, за един месец в Санкт-Петербург отново по работа. И тази година ще си бъде в България и ние ще развиваме проекта. Вече сме говорили с няколко места, на които евентуално ще имаме представления. А той в какво се състои за слушателите, които не знаят? Сътвори ми всъщност е музикално-литературен проект, който работи както с импровизация по думите на хората, случайните минувачи по улицата, така и с литературни произведения, които превръща в музика. Участвали сме от литературни фестивали, през музикални, през това, че сме правили импровизации в Рим и във въздуха, летейки с парапланери, и до това, че много обичаме просто да станем на някоя улица и да спираме минаващите хора и просто да направим песен лично за всеки един, който би желал това. Така че сме... Това е дует. Мартин Петрушев и аз, Константин Кучев. Не знам на къде ще поеме този дует от тук нататък. Спомняш ли си за какво мечтаха куклите в Пиноккио? За собствен куклен театър? Да. Ти за какво в най-смелите си мечти, докъде се разпростират, докъде стигат? Ами аз нещо такова, аз съм си мечтал или да пътувам с пътуващ театър, в който хем театър, хем концерти. Ама ти не бяха ли така, или в един италиански? Случи се в един цирк, да. В цирка, да. В цирка, да. Да, бих пътувал и с такъв цирк, наистина. Тогава беше много сюрреалистично, защото аз както си го мислех така на шега и просто взеха, че ми казаха ми, хайде, нали, тръгвай. И аз изведнъж, обаче те заминаваха същия ден. Да. И аз трябваше няколко часа. Еми, аз трябваше за няколко часа да реша дали да тръгна или не. И всъщност много ми се искаше да тръгна. Обаче усещах, че ме задържат всички тези нишки, с които съм свързан, с всички хора, с които работя, с които тук живеем в софийската реалност. И така не можах да тръгна тогава. Но един ден бих искал да пътувам с една трупа от актьори и музиканти и да свирим на много различни места по света, да свирим с много различни музиканти, да вплитаме тяхната музика, да им даваме нашата музика. И така това да бъде един такъв разрастващ се проект. И това ми изглежда съвсем възможно. Знам, че това е част от моя път. Казваш, всички тези нишки, които ме задържаха тук, има една песен от албума Лале. Всъщност албума Лале съдържа две части. Първата е Гора, втората е Душа. Песента е Златни нишки. От коя част е? От първата от част. От гората. Гората, да. Какво е гората? Гората всъщност е градът. Точно градът, в който заедно битуваме. Той е нашата си гора, в която живеем. Златни нишки. Константин Кучев беше гостенин на Нощен хоризонт. Благодаря и радост да имате днес пред публика. Благодаря много за гостуването ми тук. До нови срещи. Златни нишки падат, сливат се с пръста. На земята чакаща, жадна дъжда. Златни нишки, златни нишки, падат косите ни. Златни нишки, златни нишки, сливат се с душите ни.
търси в себе си. А вече изгрява хиляди слънца в капките дъждовни весели лица. А ние пак вървим ръка за ръка, с очи затворени слушаме дъжда. Златни нишки, златни нишки, падат косите ни. Златни нишки, златни нишки, сливат се душите ни. Златни нишки, златни нишки, падат косите ни. Златни нишки, златни нишки, сливат се душите ни. Усещане, събудих се в яснота, светлината на небесния пламък озари света и моята душа, без да чака, да осъзная, че виждам рая. Видях да слиза към мен ясна звезда по светлата лунна пътека, а в очите зелени от тебе озарени, грена в чистота една детска душа. Погледнах детската душа и себе си видях в нея, а тя се засмя и ме целуна. Татко, не ме ли позна, не ме ли позна? Тръгне, на прага се спря, без думи каза ми: ела! И последвах я, моята душа биолетова. Събудих се с виолетово усещане, събудих се в яснота, светлината на небесния пламък озари света и моята душа, без да чака, да осъзная,